Заекването е говорно разстройство, което засяга над 60 милиона души от цялата планета. У нас носители на подобен проблем са около 80 хиляди души. Според английското списание Speaking Out, на всеки 7,5 секунди в света се ражда човек, който ще заеква. След това въведение казвам добре дошла на моята поредна гостинка в студиото. Това е госпожа Анета Милева, председател на управителния съвет на Сдружението за инициативи по заекването. Благодаря ви, че се отзовахте на поканата. Може би, госпожо Милева, да започнем от тук. Вие също имате личен проблем. Кога и как се сблъскахте с него? Въобще почувствахте ли по-особено отношение на околните към вас? Аз заеквам от малка, но разбрах доста рано, че най-важният и най-лекият начин да се справя с проблема заекване е позитивната нагласа към говоренето. Когато говоря, се концентрирам върху това, което искам да кажа, върху аргументите на моята теза, а не върху начина, по който ще я изкажа. Присъствието на хора, които ме познават и ме подкрепят, ме прави по-спокойна при говорните ми изяви, а също така и научените говорни техники от терапиите, които съм посещавала, също ми помагат при преодоляване на говорните блокове. Обикновено отношението у нас, отношението към заекването варира от грубия присмех до снисходителното пренебрежение. Лично аз не съм била обект на присмех, но много пъти съм усещала снисходително пренебрежение. Много пъти съм се срещала с търпеливото разбиране и уважение към проблема ми. Как популяризирате дейността на вашето сдружение? Аз така предполагам, че ще бъде интересно за нашите слушатели да знаят от кога е създадено, колко души членуват в него. Сдружението за инициативи по заекване е организация регистрирана през 2004 година. Тя е продължител на създадената през 1992 година Национална асоциация за самопомощ и инициативи при заекването. Заекването представлява нарушение на темпа, ритъма и плътността на речта. Често то се предизвиква от голямо притеснение, стрес, натоварване. Силните емоции, независимо дали са положителни или отрицателни, също могат да доведат до заекване. Мотото на нашата организация е да помогнем на хората, които заекват, да живеят безречеви, психологически и социален дефицит. Мисията на сдружението ни е да дава информация за заекването, за терапията му и всичко свързано с проблема на хората, които заекват, на родители на заекващи деца и на цялото общество. Да се вдъхне повече самочувствие на хората, които заекват и да покажем, че заекването не е дефект, а особеност на речта, да популяризираме проблема ни и да учим на толерантност към него. Визията на СИС е общество, в което заекващите хора не се срамуват и не изпитват вина от това, че заекват. Общество, в което ние ще бъдем приемани както всички останали хора, заслужаващи уважение и човешко достоинство. Има ли проблеми при намирането на работа на хора с при подобни ситуации? Знам, че човек се вълнува, особено когато отива на едно интервю за започване на работа. Има подобни проблеми. Хората, които заекват, когато са под много силен стрес, обикновено заекването се засилва. Тогава интервюиращи или хората, които стоят от отсрещната страна, трябва да проявят разбиране, така че човека, който заеква, да се предразположи и да изкаже всичко това, което иска да каже и да направи една личност на себе изява така, достатъчно спокойно в една разбираща среда. Подобен е проблема и при децата, които заекват в училище.
Хората, които заекват, са напълно социализирани в обществото, но съществува скрита дискриминация спрямо тях, точно в тези аспекти. Има случаи на явна дискриминация. Националната спортна академия има изискване кандидат-студентите да не заекват. Това е точка 8 от ограниченията за кандидатстване в това висше учебно заведение. Аз се обърнах към ректора на Националната спортна академия с молба тази точка 8, това изискване да бъде премахнато. След получаване на потвърждението в едномесечен срок, ако това не бъде извършено, ще сезираме Комисията за защита от дискриминация за започване на производство по дискриминация. За мен това изискване е необяснимо. Да се върнем пак към дейността на вашето сдружение. Имате ли регионални центрове в страната? За момента нямаме регионални структури. СИС е национална организация, имаме членове от цялата страна, но за момента нямаме регионални структури. Нашия проблем е твърде деликатен. Това се случва не само в България и в останалите страни, включително и в икономически развитите страни. Вследствие на тези негативни емоции и настроения, които са натрупани през годините, хората избягват да афишират заекването си и да се свързват с подобен тип организации. Нашата цел е да променим първо мисленето и себеприемането им, след това и обществената нагласа към хората носители на проблема заекване. Но нека първо да започнем промяната от себе си. Може би имате предвид и тези групи, които действат за самопомощ на хората с заекване. Към вашето сдружение има точно такава цел. Да, от 2007 година започнах срещите на групата за самопомощ. През 2007 година подписахме споразумение за сътрудничество с Столична община, по силата на което ни беше предоставено едно помещение на улица Христо Белчев, в което всяка сряда се събира групата за самопомощ. Целта е подкрепа и разбиране между хора, които са носители на проблема и са причастни към проблема, тъй че в една защитена, така да се каже, среда, човек да може да изкаже своите проблеми, своите опасения и да получи подкрепа от хора, които като него са носители на проблема и които се справят. Заекването е строго специфично за всеки един от нас и всеки се справя по различен начин. Групите за самопомощ, които се организират всяка сряда, протичат в два модула. Първият модул е обсъждане на тема, свързана с заекването. Един от членовете на групата, модератор, поставя тема, насочва дискусията в определена посока. Всеки има право спокойно да изкаже мнението си. Втората част от груповите занимания са свободен говор в рамките на точно 3 минути, засечени по часовник. Всеки от участниците